крия, че географията е от любимите ми науки, особено когато съм пряко замесен. Кой не обича да изследва пътувайки? А пътник без карта е като кола без гориво. С бутане все някъде ще стигнеш, но няма да е далеч. И още от времената, когато хората са се ориентирали по звездите, та чак до днес, когато лесно можем да разберем кой сателит къде се намира, картите са неизменна част от науката и живота ни. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния F1, а аз съм Крис Захарев. Днес сме ви приготвили един различен поглед върху планетата ни посредством най-добрите картографски онлайн услуги. Картографските онлайн услуги са изключително полезни и не е необходимо да сте с дългогодишен опит в Българската академия на науките, за да се ориентирате в тази материя. А ето и какво представлява тя. Картографските онлайн услуги са един модерен интерфейс, който предоставя географска информация за обикновения потребител по удобен начин. Класическата картография възниква още в античността, примерно 6 век преди Христа е първата карта на света. Картите са били на кости от мамут, картите са били на глинени плочки, картите са били на папируси. След това картите минават на хартия, докато се достигне до съвременния метод, който е всичко е в облака, всичко е достъпно през интернет. А след време ще се раждаме с интегрирани карти вместо с вестибуларен апарат. За добро или зло познавам млади хора, които без Google Maps са като кьора в лабрадор в мрака. Блъскат се в стените като пеперуди, без да знаят къде се намират и на къде са поели. Но така е като в часовете по география се скролва повече, отколкото се внимава. А сега, вие внимавайте. Един пример мога да ви дам. В момента се намираме ето тук. Това е една едромащабна топографска карта на района на Минно-геоложки университет. Една карта като тази може да предостави само информация за геометрията на околната среда и евентуално някаква допълнителна информация. Същността на онлайн картографските услуги е в базата данни, която стои под картографската информация. Има няколко основни метода за предоставяне на картографски онлайн услуги. Едните се наричат Web Mapping Services, другите са Web Feature Services. Има още няколко, но това са двата основни подхода. Web Mapping Services предоставят картографската информация във вид на растерни файлове, малки подредени плочици под формата на пиксели. Другият основен формат, Web Feature Services, предоставя информацията под формата на обекти, които можем да редактираме и допълваме. От критична важност са данните, които се използват за реакция при бедствия и аварии. Когато настъпи дадено събитие, да речем цунами или огромно земетресение, тогава комбинацията от такива данни и особено актуализацията им в реално време е изключително важна. Например, добре е да имаме качествено сателитно изображение на района. Това е един тип данни и той да се доставя в реално време до всички потребители. Да имаме локации с различните аварийни служби, добре, например пожарни, например пунктове с медицинско оборудване. Самата локация на хората, къде има хора, къде трябва да бъде достигнато, за да бъдат спасени. Това е една наистина решаваща, животоспасяваща онлайн услуга. И разбира се, няма как да бъдем спасени, да не дава Господ, ако не пътуваме. Ето как можем да улесним пътуването си чрез дигиталните картографски услуги. Онлайн картографските услуги съдържат слоеве в базата данни, която позволява значителни облекчения при планиране на превоз, на пътуване, извършване на някаква транспортна дейност. На първо място, разбира се, трябва да посочим в базата данни слой с пътна мрежа. Т.е. трябва да имаме пътна мрежа. Освен това, трябва да имаме в реално време данни за транспорта, за трафика. Общественият транспорт също може да участва в тази база данни. В редица градове, вече и в София, в случая за София, Център за градска мобилност, предоставя разписанията на превозните средства
и ние можем вече да планираме как да стигнем в София от точка А до точка Б и чрез градски транспорт. Освен, разбира се, чрез собствен транспорт или пеш. Друга голяма глезотия е да следим в реално време къде се намира дадено превозно средство от градския транспорт, като на този етап тази услуга не е налична у нас, но с трепет я очакваме. Сега нека оставим сухоземния превоз и да погледнем към небето. Специално тук на лекциите по GPS следим спътниците в реално време, къде се намират в момента. Това помага да разберем кой спътник в момента е над нас, кога можем да очакваме още спътници да дойдат, тъй като положението на спътниците в космоса в реално време се следи от различни бази данни и може публично да се представи. С помощта на Flight Radar е възможно да видите всички самолети, които се намират на определено разстояние от вас в реално време. За тази цел трябва да подадете на тази уеб-карта своите координати, а всичко останало става автоматично. Вижда се къде е и вашият самолет, което е от полза, за да знаете кога да се придвижите към летището. Също така уеб-сайтът дава подробна информация за закъснения на полети. Да приемем, че сте от най-любознателните. Със сигурност сте търсили информация за това как изглеждала Земята преди милиони години. Ако не сте, ние ще ви помогнем. За нашия университет, Минно-геоложки университет, е много полезно да знаем как изглеждала Земята. Тази информация трябва да се първо предаде на студентите и второ в тази информация се крие и различни насоки, къде би могло да има полезни изкопаеми, да речем нефти, газ или въглища на територията на Земята. Има различни портали. В момента тук на монитора пред нас има един, на който Земята се върти и аз мога да избирам как да изглежда Земята в различните периоди. Например, от 750 милиона години преди новата ера до 20 милиона години преди новата ера, има различни периоди. Най-интересното е, че можем да видим движението на тектонските плочи. Ако искате да потичате с динозаврите, този сайт е сред фаворитите ни. Стартираме от древни времена и това как е изглеждал светът преди 500 милиона години. Къде се е намирал вашият град и как е изглеждало разпределението на континентите. Тази информация можете да научите с няколко клика от Ancient Earth Globe. След като влезете в сайта, от падащото меню имате опцията да зададете преди колко милиона години искате да видите Земята, а от търсачката вляво да въведете конкретен град или държава. Онлайн картографските услуги са вече много достъпни. Както от комерциални доставчици, така и от отворен достъп. Тук в нашия университет сме създали няколко онлайн картографски услуги. Едните са за показване на различни залежи в България, къде са, и човек, когато отиде дори с обикновен смартфон, той може да си включи GPS и да види отдолу, например, какви залежи има от полезни изкопаеми, къде са границите на концесиите, къде са земеделските имоти, къде са защитените райони по Натура 2000 и други, така че да може да взима решения в този смисъл. Ето го и въпроса, който вероятно повечето от вас са си задавали. Възможно ли е дигиталните карти да изместят хартиените? Обичаме да се шегуваме, че тока спира, с което батериите свършват, с което и достъпа до онлайн картографията приключва. Интернета ако спре. В момента обществото е толкова зависимо от интернет, че не можем да си представим живот без интернет. А пък онлайн картографски услуги без интернет няма как да се случат. Така че още дълго време традиционните карти ще имат допълваща роля, надежна роля, която все още няма да бъде заменена изцяло от високите технологии. Но все пак не можем да отречем, че нещата отиват към онлайн и точно дигитален вид на картите. Дано токът никога не спира, че предаването ни трудно ще мине на хартия.
сега е време да демонстрираме още няколко безкрайно интересни дигитални картографски услуги. Това е геоинформационният портал на Минно-геоложкия университет Св. Иван Рилски. Той предлага и онлайн картографски услуги. Ето тук има карти, които са готови за работа. Например, в проекта Европейска нощ на учените. Ето това е една онлайн картографска услуга. Тя е на определен адрес megil.maps. И самата услуга представя за различните градове в България къде какви събития се случват. Тази карта е достъпна и онлайн на мобилно устройство, което се зареди. Всъщност нейната цел е да покаже къде сме спрямо отделните обекти. На Европейската нощ на учените е гарантирано, че няма да засечете Валери Божинов за сметка на някоя заблудена блондинка, която ще си мисли, че има изложени експонати на велики европейски учени. Директно отскачаме до друг интересен сайт, който ни показва къде има най-силно светлинно замърсяване. Какво представлява то? Light Pollution е карта на световното светлинно замърсяване, която с различна яркост показва подробна информация за най-засегнатите зони. Светлинното замърсяване е прекомерната и натрапчива изкуствена светлина, която пречи да виждаме естествената яркост на звездите в нощното небе. Този процес възпрепятства астрономическите изследвания, нарушава екосистемите и има неблагоприятни последици за здравето ни. В България най-светлинно замърсени изглеждат градовете София, Пловдив, Варна и Бургас, но това е нищо в сравнение с много от големите световни градове. След светлинното замърсяване преминаваме към реалните размери на... Вижте. Например, The True Size of. Каква е идеята на този портал? Така, в класическия изглед на света, елементите на север и на юг от екватора придобиват деформации, която достига до безкрайност. Ето виждате Антарктика как изглежда в тази проекция. Тази проекция се нарича Меркаторова проекция. Нейните деформации са минимални на екватора и вече на север и на юг достигат огромни мащаби. Вече не само е невъзможно да се изгубим, а отгоре на всичко знаем и къде може да копнем, за да си набавим лигнитни въглища. Ако изгледате отново днешния брой на Натисния в едно, си гарантирате минимум 6 по география или поне ръкостискане от професор. А ако сте пропуснали някой от предишните ни епизоди, ще го откриете в сайта на БНТ, както и на нашата Facebook страница. До скоро!